Как сте, хора? Здравейте! Не съм се включвала от много време. Самотата ме удари, така че реших, че ще си правим компания във влог. В момента хапвам някаква, мисля, че арабска кухня, нямам си на идея, взех си от Мола Футурум. Тук Сарян, не съм сигурна. Има такава питка, като прилича на лаваш питка. И сега ще ви покажа. Различни разядки си топкаш. Едната има пилешко, другата мисля, че е само доматен сос. Но е добра, доволна съм. Тая камера малко не е като за снимане. Тази тиквичка. Изобщо не съм центрирана, ама не знам къде да ви сложа пусто. Сте поставени на препарата ми за миене на съдове. Най-добрата ми приятелка идва в петък. Ще бъдем в Прага на Girls Trip за ден. Кошмари в тъмното. Винявате, чакам времето да се оправи. Понеже е едно слънчево прекрасно време и всичко се вижда. What do you expect? Ама ни взеха такова 650 крони. Да. Аз трябваше да кажа it's raining, give us a sale, discount. Тази тераска по принцип е много хубава. Веднъж идвах. Ето тук в тази дупка в стената има пицария и бирария. Ама както виждаме, нормалните хора не излизат в дъжда. Пати. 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 Динозавър! Как да не го обичаш този град? В момента снимам тези кадри с риск да изтърва телефона си във водата. Понеже не мога да ви снимам, но съм натоварена като коледна уха. Защото след 2 часа ще си взимам влака от гарата и реших да си мъкна целия багаж, вместо да го оставя в хотела в Luggage Storage Room, защото сивото ми вещество просто реши да си вземе отпуск. Това мисля, че е популярното Avoid кафе тук. Те са няколко, реално. Аз мислех, че е само едно, но те са няколко. Отиваме на кино сами. Трябваше да гледаме романтична комедия по график, но са променили графика и ще гледаме вместо това Аватар. Погледнато реално, подгледаме, имам предвид ние, нали се сещате? Правите, приемете като знак. Ще трябва да престанете да прекарвате живота си, търсейки си компания и да се наслаждавате на своята собствена. Просто излезте сами. Да, в началото ще е странно. Първите 2 пъти, в които ходих на ресторант сама, беше изключително ужасяващо. Да ме видите вчера колко ми беше добре с манджата и с биричката сама на ресторанта. Буквално няма такова нещо като социално неприемливо да си самотен. Ние си го правим странно, но няма нищо странно в това. Всъщност е повод за гордост да си достатъчно осъзнат и да ти е достатъчно добре сам. Когато ти е добре сам, е по-голям шанс да ти е добре и с другите, защото не можеш да очакваш другите да ти оправят настроението. Не е техен ангажимент. Изцяло твоя отговорност си. Имаме точно 10 минути да станем хубави. Здравейте хора, апдейт. Нямам си на идея къде се намирам, обаче това е някаква много хубава част от Храдец. Много е зелено. Малко прилича на къмпинг зона. Може и да е къмпинг, защото видях бунгала и каравани. Не знам къде отивам. Никаква представа си нямам. Мисля, че съм на края на града. Сигурно се надявам да не се изгубя и да не ми падне батерията също. Да намеря мястото преди половината филм да е минал. И силно се надявам да има нещо за ядене, защото съм на 3 кутии бисквити с ябълка и канела и колкото и да ги обичам,
ми трябва протеин. Защото до сега съм само на въглехидрати. Днес съм изяла един банан, 3 кутии с ябълка и канела и една супа от доматена супа с босилек. Това е. И един сладолет. Да. Дайте ми още въглехидрати, по принцип. Не спазвам някакви диети, ама... Да, инсулиновата резистентност просто плаче за мен. Няма хора, така че не ми е толкова неудобно. Просто в Прага е някакъв кошмар да се снима. Едно, че ти постоянно се блъскаш в хора и гледаш да им направиш път. Друго, че е шумно. Трето, че постоянно се озърташ за посоката, дали си вървиш в правилната посока. Просто е кошмар да се снима. Но в Храдец е спокойно. Искаше ми се да можете да разберете колко е прекрасно и силно се надявам в момента да ме чувате, защото съм на слушалка. Отзвах се на маратон Ironman, който се провежда всяка година. Реално се провежда за втора година, доколкото разбрах, в Храдец Кралове и има сигурно милион участници, ако не и повече. Това е най-големия маратон, на който съм ставала свидетел. По принцип във Варна също има един доста голям маратон. Затворени са почти всички централни улици, има пропускателни пунктове, където да пресичат пешеходци, но са малко и сега много хора в Храдец никога не съм виждала. Гледам да ни... Приятелката ми чехкиня, която е изключително сладка, Катка, ако гледаш това, няма как да го гледаш, защото е на български, но уникална си. Доведеме тук. Мястото се казва Кукс, това отсреща е било стара болница, има и билкарница. И като цяло е като от приказките, долу има малки къщички с градинки. Много е красиво, може би ще дойда още веднъж. Другари и другарки. Това стана твърде комунистическо. И аз съм много задъхана, защото до сега катерих ето тези стълби. Имам виталния капацитет на 5 годишно, може би. Така. Свърших по-рано в болницата. Реално в момента супервайзър ми е приятел на една приятелка, така че може да се каже, че е доста задушевна обстановката там. И реших да използвам хубавото време да се поразходя малко. Така или иначе, и да ви покажа малко от Храдец, защото си обещах, че ще започна моята YouTube кариера тук и беше перфектната възможност. А все още не съм качила нито едно видео. И някак си се чувствам доста гузна от този факт. 25 август е. Почти свършва. На 12 пътувам, което означава, че имам 17 дни. Струват ми се изключително малко. И съм с много смесени чувства, защото хем знам, че ще ми липсва, хем обаче не мога да кажа, че съм имала някакви вау запознанства, но определено беше хубаво. Определено не съжалявам, че дойдох. Ние сме от тази страна на центъра. Нямах си на идея, че тук има улица, честно ви казвам. Дайте да отидем да се качим на колата. Ако можете, защото наистина не съм сигурна дали може. Другото облечена съм като за фитнес. Даже на фитнес ходя по-добре облечена. Чакайте да ви се покажа. Момченце с черна, мисля, че не съм сигурна дали не е мъжка тениска от Пепко за 6 евро. С потника ми от Бершка, който много си харесвам. С сивия анцук, маратонките от Primark и раницата. Чичо да имам даже. Просто нямам думи. Да, днес особено съм се постарала за визията си. Отнеми цели 30 секунди сутринта. Аз се опитвам да бъда гърли гъръл, но просто проблема ми с ставането рано сутрин. Ще се пробвам да вляза. Последния път, като бях тук, имаше маратон. Купим билети. В момента се изкачваме по доста тесни стъпала и стръмни.
Билета ми струваше... Мисля, че 90. Реално е смисъл за 90 за възрастни, 70 за студенти. Ще си взема една такава за спомен. Вече разбирам защо имаме толкова случаи в ортопедията. Нещо, ама този град е направен от стълби и неравности. Това е модел на колата, в която в момента се намираме. Ето това первашче. Ето тук сме в момента. Това е много красиво. Не беше отворено да видим малко клетка. Но мисля, че идеята му е да е тъмно. Ще проверим, може би просто е някаква известна чешка група Пухдис или нещо подобно. Майко ми. Добре, че взех изключително рандъм решението да дойда тук. Никога не съм виждала толкова близо към бана. Мале, тя е огромна. Я да видим какво пише. Don't touch the bell. По принцип си го бях и помисляла. Да, Аугустин Бел. Дайте да прочетем малко история. Although the Augustine Bell. Искате да ми кажете, че тази кула е на 4 века. Това е моста на центъра. На тази будка тук съм пила кафе. В тази улица беше маратона и продължаваш натам. Тук е центъра. И това е да видиш как е изглеждало през различните години. Това е много готино. Я да видим как е изглеждало в 1900-та. Я да видим как ще изглежда в бъдеще. Доста по-грозно. Вижте. Едно време. Сега. Защо в бъдещето всичко изглежда толкова по-антиутопично и мрачно и изкуствено и безчувствено? Красота! Музея се вижда, ето тази сграда там е музея. Ето това е моста, който гледахме на интерактивната дъска преди малко. Само да не си изтърва телефона. Реално града е мъничък. Виждат му се краищата от всяка страна. Хората до мен говорят на немски, този език ме преследва. Ето тук долу. Първото заведение с белите колони, любимото ми заведение. Не, че съм сядала на другите. Огромен паркинг, иначе. Дразнят ме колите, но е добро чисто от практична гледна точка. Там, където е червената сграда, е тунела Боно Публико. Белия с червените фенери и класическата музика. Мисля, че съм ви го споменавала вече. Ето го стадиона. Общежитията. Ето ги общежитията. Чакайте. Ето ги. На котли. Това е университет Храдец Кралове. Това зад него тук е новото. Не мога да ви покажа, но то се вижда. Това е болницата. Огромен комплекс.
И това са останките от любимия ни соц. Аутфита за деня. Приличам на трол малко с него, ама какво да се прави. Прическата за деня е направена за 2 минути в влака. В Прага съм, пристигнах с влака с прикачване, така че видяхме и гарата в Пардубице. Тя е в ремонт и не е особено впечатляваща. В момента влязах в Праймарка, той е много близо до гарата. Много ми харесва, че гарата в Прага, главната, е толкова близо до... ЖП гарата говоря, е толкова близо до центъра. Днес получих най-чакания имейл в живота си. Буквално е по-чакан от резултатите ми от изпитите за КСК-то, за да вляза медицина. Не мога да повярвам. Аз след като приключи сесията и по време на нея. Why are you laughing? Every time I'm trying not to be late for the hospital, something like this happens. I mean, where else would I see that? Just in the middle of town. An air balloon. Тази полянка тук, която се намира в квартал, излетя този балон пред очите ми. Как да не обичам тази страна? Кажете. Факта, че всеки ден този град ме изненадва с нещо ново. Мале колко зле изглеждам. Бъбките на брадичката ми направо се състезават коя да е по-продуктивна. Закъснявам. Ама ми е един от последните дни. И мисля, че не им пука. Се пътуваме с вечерен самолета до Цюрих. Ще остана в Цюрих цялата събота и почти цялата неделя. Неделя вечерта се прибирам. Защото понеделник съм в спешното на стаж, за мое щастие, защото по принцип трябваше да съм в коремна хирургия, но помолих секретарката да промени стажа ми и локацията да е спешното, защото това ми е любимото място в цялата болница, колкото и странно да звучи. Ако се чудите защо вървя по средата на пътя, пътя е затворен. Така че надявам се никой да не реши да минава по него. Наистина бих работила в тази болница. Виждам се да работя в нея. Ще видим къде ще ме отведе живота. Много е хубаво да пратя влогове и не само заради самия влог, ами и като видеодневници. Приключи. Аз се притесних, че в Фликсбуса може и да не има пуснати толкова много чанти.